Ива, ти ми показа какво означава любов. А още в първите моменти с теб, още преди първото ни докосване, още преди първата ни целувка, усетих в очите ти онази силна и невидима връзка, която ни свързва. И благодарение на теб разбрах какво означава да си истински влюбен. За мен ти си любовта. Ти си моето вдъхновение. Ти си тази, която ми дава сила и непоколебимост, че всичко е възможно, щом ти си до мен и вървим заедно, ръка до ръка. Това, което мога и искам да ти обещая днес, е, че ще бъда винаги и във всичко до теб. Докато дишам, аз ще бъда твоят мъж. Ще създадем нашето семейство. Ти и аз. Заедно. До края на света. Любов, искам теб, искам белезите, искам изгарянията, искам твоята хармония и твоя хаос, твоята сила и моята сила. Ти си гласът, който държи мрака на разстояние. Ти си моят вечен пламък. Ти си моето спокойствие и моя уют, моето завинаги. И всичко, което искам, е да те направя най-щастливия човек на тази земя. Обещавам да продължаваме да мечтаем заедно и да сбъдваме мечтите си. Обещавам да ти бъда опора, независимо през колко трудности преминаваш. Обичам те, защото ти си най-синята синя. Обявявам гражданският брак между Ива и Ангел за сключен